Днес от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Генка Шикерова. Ще се раздроби ли десния вот в столицата? Кандидатът за кмет Вили Лилков. Новият стар шеф на БНБ и неговите грехове. Весислава Танчева от Боец. Ще се увеличат ли сечите на гори и купуването на гласове чрез дърва за огрев? Бившият заместник министър на околната среда Тома Белев.